Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Изи и днес е 13 декември, това е 13-то видео от нашата поредица в очакване на Коледа. Остават 12 дни до Коледа, ееее! Вече мина половината от времето до Коледа. И днес ще ви покажа така исканата от вас след клипчето, което направихме в което ви показахме нашата стая. Аз ви показах тази коледна възглавница, която направих миналата година и много от вас отдолу ми писаха, че искат да видят как се прави. Тя наистина се прави много лесно и е много сладка. Аз много си я харесвам и е първата възглавница, която сама си направих. Та реших, че днес мога да ви я покажа и надявам се, че ще ви бъде интересно. Започвам! И така, това, което ще ви бъде нужно е възглавница, която аз сама си направих, но мисля, че можете да си купите от навсякъде, където продават възглавници или просто си купете плат и сами си ушите, както аз направих. Тази е много ми хареса, защото е много коледна, червено и бяло са така на едни от най-коледните цветове. Това е възглавницата, която аз използвам. Fields, ето този е кафявият Fields, който аз използвам. Струва 70 стотинки този в Слънчоглед. Отново в описанието ще напишем къде се намира Слънчоглед, защото миналия път много хора питаха къде се намират. А сега ще го напишем отдолу в описанието. Трябва ви шаблон. Ето този харесвам аз. Може да бъде на всичко, на което искате. Този, който аз избрах на Еленче и така че да се събира и да стои добре върху самата възглавница. Трябва ви ножица, разбира се, маркер, с който да очертаете на шаблона върху филца и игла и конец, с който ще зашием след това филцовото еленче върху тази възглавница, като аз използвам червен конец. По принцип, ако не искате да се вижда конеца, можете да използвате и кафяв конец, какъвто е самия филц, но аз използвам червен, защото е по-сладичко, на мен лично повече ми харесва. И така, първото е да наместим еленчето върху филца и с някакъв тънкописец, маркер или нещо подобно, го очертайте. Ето този ще използвам аз. И така, ето вече съм го, не знам дали се личи на камерата, но вече с тънкописецът го очертах и сега взимам ножичката и просто го изрязвам. Ако мислите, че ще ви бъде по-лесно, първо изрежете общата форма и после изрежете само рогата, защото те са доста по-пипкава работа. И така, ето го и изрязаното еленче от шаблонът. Ето го. Ето я и възглавницата, лъвката на възглавницата. Поставям си еленчето в центъра. Старая се поне да бъде точно в центъра. И това, което ми остава сега, е просто да го зашия. Така, за да ви бъде по-лесно, когато го шиете и да не ви се мърда, защото все пак ще шием, ви препоръчвам, ето я моята топчица с кърфици. Вземете си няколко кърфици и просто го забодете така, че да седи там, където си ви харесва да седи. За да не се мърда докато шием. Ето така си го захващам аз. Взимам иглата и конеца и започваме да шием. Ето тук по края на самото еленче.
И така, ето как трябва да ви се получи в крайна сметка. Отдолу, отвътре си завързвате конецът. Много ми харесва на мене, надявам се, че и на вас ви харесва. И така, приятели, ето възглавничката как се получава. На мен нацки много ми харесва, много е сладка. Ако нямате филт, забравих да ви кажа, можете да използвате всякакъв плат, какъвто искате. Не е задължително дори да правите ленчета, направете камбанка, елхичка, Дядо Коледа, каквото искате, или пък няколко малки еленчета. Абе, бъдете креативни и го направете така, че да ви харесва, да ви прави коледно настроение, защото остават само 12 дни до Коледа. И това беше от мен 13-то видео в поредицата. Очакваме на Коледа, надявам се, че ви е харесало. Не забравяйте да го харесате, да се абонирате за Сен Сен и ще се видим утре. Чао, чао!